Да, и моля, се да обърнем внимание и на, на първата помощ. Курсовете, които ти организираш, отиваш О, по училище, говориш за това. Да. Всъщност това е м нещо, което е от съществена важност за абсолютно всеки един гражданин. И, и пак, об, като общество сме много неподготвени. Буквално, сигурно, под 5% от хората имат нищо, че минават като вземат книжка, минават обучение. Някъде са по-сериозни, други са по-проформа. Но. Ам пак на Запад и в скандинавските страни са примерно над 60%, на 60 подготвени като население. Тук е една позната. А, тя е преподавател в Военна академия по беше по управление на при, при бедствия, кризи, бедствия, аварии. тя беше направила нея на собствено проучване по училищата и беше, беше до максимум нещо под 5% беше. Да стартирахме, това беше декември 22-а беше? Uh, да кажем началото на 23-та. Uh по училищата успях да ангажирам мои приятели, познати и също си хора, които се ангажирах, които не познавах. Лекари последен курс, лекари вече, които си практикуват, медицински сестри, фелчери, това новото, което е, бях при фелчери, сега са лекарски асистенти, парамедици също. В София, в Пазарджик, в Пловдив, в Плевен бяха първите градове, където правихме такива учения. И общо, взето те са безплатни са за безплатни са за учениците, безплатни са за училището. пас като ходя си го правя просто, защото ми е... Ам, ми е кеф, страшен кеф ми е да работя с деца. И с... Винаги, аз, винаги съм преди, като се занимавах с тренировки, им говорих неща, им показах, правихме тренировки, правихме неща свързани с здравето, с движението. А, сега им разказвам за основни неща, за често срещани, спешни състояния. Да, какви са те и какви са уменията, които можеш да ами, развиеш на ами, подобен курс. Човек, веднаг, веднага, веднага ти казвам, това, което правим нали, за учениците, там при по-малките редовно им тече кръв от носа. Най това не е, е спешно състояние, но трябва да знаете, едно време аз ни карах да дигаме ръката, да лягаме назад. Същото новите протоколи са, че трябва да си тиснеш носа, мисля, тук точно под... Оста да, да се наведеш напред, да стиснеш, евентуално слоешена сложиш ръка и да изчакаш докато спре да докато тече. Ако вече продължи повече, там 10-20 минути повече, и вече... все пак да си така нали, на, малко по-нагоре, нали? Не, мисло... Няма значение? Не, виж сега, течи... Кръвта ако някъде изтича, трябва да изтича, трябва да знаем в смисъл, да, да, изтича на, да изтича навън, нали, не трябва да изтича навътре, може да се децата могат да се задават. Може да бъде погълната. Мисля, трябва да знаем какво е количеството. И, освен това, когато се притиснат силно капилярите в кръвта, освен червени кръвните отца, бери кръвните отца и така нататък, а, има тромбоцити, има кръвни плочици, които се натрупват, те се агрегират и всъщност образуват, а, всъщност те запушват пробойните, не? те спукани капиляри. След това, в, в, случват се в училищата а, Задавай се, децата. Задавай се, учим ги какво да правят нали, по-малките, се тупат по гърба, при по-големите вече показваме хаймних притискането, нали, тук на диафрагмата, да се генерира налягане, което да изхвърли А, а често храна, която е запушила трахета. Учим ги също на протокола Fast Protocol, Face Arms Speech, Time to Call при а, инсултите има 30-35 хиляди инсулта годишно и доста често хората не разбират. Особено човек, като получи инсулт, в повече случаи не разбира. Паче на тях им казвам, имаш баба, дядо, ако го видиш, че лицето му, примерно, така, че почне да фъфли, че е замаян, почне да, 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 мота краката, обади се на такова, обади се на, на 112 и обясни. Всъщност, инсултът е малко по-бавен по и продължителен във времето, нали? Така ли да... Не, инсулт, инсулта, виж сега, има основно два, вида инсулт, казано, казано медицински, може да е химичен, може да е химорогичен. Тоест, 80% от случаите имаме запушване на кровносен съд някъде в мозъка, при 20% от случаите имаме спукване на кровносен съд. Второто е по-опасно, първото всъщност трябва да, да дойде екип на спешна помощ и трябва дали, дали още в самата линейка, дали спешно до линия. А, обикновено му се администрира медикамент, който разтваря, разтваря тромбит, смисъл от общо за това, което запушва сирици. Но в какъв период от време се случва? В, рамките на един час трябва да, спиш, да стигне до спешно отделение в рамките на един час трябва да стигне. Понеже тигна. иначе пораженията ще са по-големи. Да, в смисъл, вижте сега, тази част от мозъка, до която не достига кръв, т.е. кислород, тя започва бавно да умира. И колкото по-бързо се реагира, може да няма между никакви поражения до минимални поражения, които след това с малко рехабилитация нали, да бъдат превъзмогнати. Когато, примерно, а, не, не, не се стигне достатъчно, не се реагира достатъчно бързо поради някакви причини, сега може да видиш някои хора, които са така те не са могли да стигнат или не са получили адекватна медицинска грижа и примерно или примерно не се влачат краката, не може да се използва едната ръка. А, и така, протокол е да накараш човека да се усмихне, ако не му се дигат и двете ягълчета на устата, 112, да се затвори двете, да се затвори очите, да се дигне двете ръце, ако не се дига двете ръце, на 112. Ако фъфли или примерно объркан, звънеш на и така, смисъл, те са face, arms, на български е бързо, b трябва да се реагира бързо, A, гълчите на устата, r ръцете, за затруднена заварена реч, о, бъди на 112, това е протокола. Бързо. Бързо, да. Бързо на английски fast. Тази абревиатура е супер подходяща, да. наистина. Добре, ам, добре се нацели буквичките, за да стане точно бързо. А при инфаркта нещата бяха по-скоро стрелни. Ами при инфаркта пак трябва, пак трябва да се, човек трябва да стигне до, до спешно отделение. При инфаркта имаме запушване на кръвоносен съд. Но там може ни да го разпознаем това нещо. А, силна болка в гърдите, Задъхване, студена, такава лепкава под. Външните хора, т.е. хората, които Външните, виждат човека. Виждат. Който не, смисъл, когато сме ние, болка в гърдите, стягане, понякога болката може да бъде, може да се усеща в врата, може да се усеща в Корея, може да се усеща в в гърба, т.е. може да ерадира, може да се усеща изтръпване на лявата ръка. А, така че те, те в някои случаи малко варират, примерно симптомите между, между мъже и жени, но основното болката, стягането, студената лепкава пот, ускоряване на дишането също се получава. Един, един страх а, за страх от смъртта. А, и така. И хубаво е по някой път, нали, може да, може да е нещо друго, но по-добре по когато се съмняваме, имаме някакви такива сериозни симптоми, да, да потърсим медицинска помощ, отколкото отколкото да чакаме, то ще си мине, защото как ще си мине инфаркт? не, не бе сериозно смисъл. не, това сме имали, като съм давал, нали, в сменила е спешно. Идва бабата и тя вика тук, нали, нещо ми стана на главата на това. Вика, ама то беше събота. Вика да не предснявам децата, и идва понеделник принцип. Но пък то трябва да се реагира бързо. Тя е направи някакъв инсулт. Или, примерно, бащата на, бащата на мой приятел, а, вика, стегнало, стегнали го гърдите, ама да не притеснява такова. И примерно, обажда ми се, вика, на другия ден, вика може да ме закараш, че нещо ми е лошо. И човекът е направи инфаркт. Братя и сестри, 63% от моите абонати все още не са цъкнали бутона абонамент и след това последвалата камбанка. Ще ви кажа, че ако харесвате наистина това, което правя и го намирате за смислено и стойностно, ако се абонирате за моя канал и ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание, а и това е начинът в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо и да достига до все повече хора. Благодаря! Прекрасни сте. Догледайте епизода. А, и така, след Али, това... бри, Как така правиш инфаркт? То се запушва този съд и ти после си продължаваш си живееш. Така ли? Защото някой път инфарктът е на момента. Тогава е масивен инфаркт. Масивен инфаркт. Е им. е има и, и миг, немасивен инфаркт. Ами, -инфаркт, сега, ви сега, за, сега за, сега? за, ако може да засяга малка част от сърцето, може да засяга, нали, общо взето. Заеду... Да, вече за, за, зависи колко а, голям е кръвоносният съд, който е засегнат. Нали? Като е по-малко, сяга по-малко част от сърцето и съответно там, където вече не достига, не достига кръв и кислород, тази тъкан започва да умира и след това, съответно, това е част от сърдечния мускул. Нали? Смисъл, да. Боже ми, малко ми стана гадничко да си ами, не, тия неща, и виж, човек, и това за има, се за смърта. Не, това го има и предишното поколение, нали, те, те, така, са, така са възпитани, се да, да не предснявам другите, да не притеснявам децата, дори като ми е зле и, да това. и затова всеки един от нас трябва да говори с родителите нали, ако има нещо да се, да се обажда, да сигнализират, защото по някой път буквално може да е на живот и смърти. Пък за нашите родители все пак знаем, нали, човек с възрастта става един по-такъв, по-твърдо глав и не е лесна комуникацията, но трябва да се опитаме и винаги, винаги с меко, винаги с, с емпатия и защото иначе нали, с Боска блъскане глава в глава не стават нещата. Още един чест случай, в който трябва да Направим първа помощ, е когато някой си е глътнал език. Да, това също го е едно от нещата, които правим с децата: е: нали първо да им обясним, че езика не се гълта, просто пропада корена на език. Когато човек загуби съзнание, когато нервната система се изключи, Всъщност към мускулите, ние дори като сме максимално отпуснати, пак мускулите имат някакъв тонус. Когато загубим съзнание поради някаква причина, дали падане, удар да, или нещо друго, а, мускулите си, може и медикаменти, може да е припиване, може да е предрусване. Мускулите се отпускат и езика е мускул. Той не е само отпред, то корена му стига доста назад. И когато лежим по гръб, гравитацията му действа, той се отпуска назад. Сега ако си натиснеш назад езика, ще усетиш как... Не, не, без, 50 да си дикаш главата, само ако си натиснеш назад език, ще усетиш как ти запушва. Да, това е. да, да. И ги учим ги децата как да проверяват човек дали диша, как да му... Всъщност трябва да се отведе главата назад, на английския head tilt chin lift, на български се нарича отвеждане на главата, за да се разтегне корена на езика и да се освободи трахеята, да може да преминава въздух. Ако все още има дихателен рефлекс, човек ще направи... И смисъл поема си въздух, започва, започва да диша. Трябва ли да го оставиш да легне? <къхъх> Завъртим го в странично стабилно положение, се върти човек. Странично. Е, странично стабилно, да. Когато човек е в настрани, деца вика, езика най дълго може да му пропаде на но не назад. Това е в странично стабилност се, оставя човек, който е... Разбирам. А ако У... е седнал, той е контактен ли е? Сега, ако е седнал... ли излиза? Какво става? Сега, ако е седнал, той няма как да е в седнал а и е в безсъсмисъл. Ако е седнал и е в безсъзнание, той ще се свлече буквално надолу. Ако той винаги е паднал. Ами сега, ако ти в момента се отпуснеш абсолютно напълно, ще видиш нали, как в някаква посока буквално ще ти, ти, ще се свлечеш. Да, в смисъл, да. Когато всичките мускули спират да, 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 да работят. Нали, да. А... ти винаги си в безсъзнание, когато, когато си си глътнал езика. Така ами, ли? когато, когато си в безсъзнание и си по гръб, риска да си да кора на езика да ти запуши трахеята е голям. Казано по-коректно. -по -по и това, това е нещо. Единственият случай, в който нали, човек не трябва, да се, не да се дърпа и да се мести, а когато, примерно, е, или е паднал от много високо, или го е блъснала кола, и тогава винаги се изхожда от позицията, че може да има щина, черпно мозъчно или спинална травма. И там вече има една Друга техника, която се нарича Тръст, която се избутва челюстта и по този начин се освобождава дихателния се освобождава дихателните пътища, за да осуб... дадем възможност на белите дробове и да дишат. Наре, ако приемаме по-добрия случай, все още има дихателния рефлекс. Страничен положение и, на... и просто надигаш главата, така ли? Е, сега ще, ще направим едно обучение, ще поканя. А, задължително но да. ще той да, но да. да го кажем и на зрителите. Ами, ако човека... А, сега, ако човека не го е буснал, ако не е паднал от високо, просто е припаднал, завъртете го настрани, служете му едната ръка или една, една възглавничка от това и гледайте да не, да не го проснете по корем, но завъртете го страни, използвате един крак нали, да се сложи така, че да не превърти по корем. Когато е настрани, не може да му пропадне корена на езика, да му запуши, да му запуши и трахеята, и всъщност човека да умре от задушаване, защото вика, той е припаднал и ние смеехме да го пи, Пипаме, може човек просто му е паднал кръвно, да му е станало лошо, поради някаква причина. Нали? Но главата я е дърпаш на... назад, нали? Главата назад, да, първоначално, за да провериш дали диша. Ако диша, го завърташ странично стабилно. Ако като... като отведеш главата назад, не диша, вече се проверява и пулс. Ако няма и пулс, се, се започва сърдечен масаж и притискания. притискани. Ако... Ако е в странично състояние, а, в смисъл... Слагаш го странично и, и когато то е странично, пак си му дърпаш главата назад. Тога, тогава, или няма смисъл? Не, смисъл? тогава пак леко може да отведеш главата, да. защото когато човек, нали сега ти дори като да станеш, ако си много свит, ако си много свит, ти е по-трудно да дишаш, когато настрани лекичко може просто за, за да, му, да, му, да му облегчим дишането. А, нещо ми бяха обяснявали според мен в някакви стари моменти от живота ми в училище или къде е било, колко е вредно да се бърка с не, тръст, не, се бърка, химикали... да, не се бърка, Не се бърка, не, се бърка, защото общо взето за, за хапката не е толкова здрава, че може да отхапи Пръстите ги хапе като моркови в повечето центрове спешна помощ. Се намира някой друг по човек, дето е бъркал и му липсват една-две фаланги. Не се бърка. Но как Защо зъбите стискат като езикът е назад? Зъбите не стискат, влиза външно тяло в устата и тръгва да бърка. Това в някои случаи активира рефлекс на активира мускулите. И ставаш с някои фаланги по-малко, така че не се бърка. Никога не се бърка. Не се бърка с лъжици и прочее. Довече се главата назад, това осигурява. Разбира се, нали, може да погледнете в устата, да няма. ако има слюнка и проче тогава, с някаква дървена шпатова или проче, те дето са може да се изгребе. А, но, да, не се, не се, не се бърка. Нали, и пред децата е хубаво също да се погледне, да няма някакъв предмет, който, който са глътнали примерно и им пречи да дишат. Кога имате такова обучение? Имате ли и онлайн такова за хора, които не могат да се включат физически? Ще имаме, да. Сега ще почнем. Пак имахме лятото покрай пожарите, които ходихме да, да помагаме в цялата страна. Малко трябваше да ги редуцираме. Така че сега ще имаме първи учебен ден 16 или mm -hmm, на 14. Ще да. имаме то ще е вътрешно за членовете на спасителните клубове. Може би ще отворим и за 10 на, души, които са външни посетители. Така че аз ще ти пиша. Това е толкова важно, човече. Аз им, имам някакво горе-долу знание в тази посока, но бих искал да си го систематизирам. Много ти благодаря за, за това гостуване. Просто толкова полезни неща казахме, да не сме го направили интересно и хората да не са били отекчени от тези неща, които просто трябва да се знаят. Ние трябва да сме наясно как а, да окажем първа помощ на човек в нужда, защото утре може да сме ние. Скъпи приятели, епизодът с Лазар Радко ви е харесал изключително, неимоверно много. Абсолютно убеден съм. Може да видите и тези с Жоро Любенов и с Жоро Захариев. Ето ка трябва да ви се появят. Чао!